Намираме се в близост до блок 467 на Бургаския комплекс Мега Рудник. Повод за това е получена информация от членове на Възраждане и живущите от околните блокове за това, че в непосредствена близост до обекти се изтичат околните води на комплекса. Миризмата, която се усеща, е непоносима, а опасността от разпространение на зарази е реална. Въпреки многобройните подадени жалби от страна на живущите, община Бургас неглижира проблема. Ето за това ние от Възраждане Бургас още следващата седмица ще внесем питане до кмета Димитър Николов за това как и кога община Бургас ще реши проблема, при положение, че в непосредствена близост се намира и новоизградената пречиствателна станция на комплекса.